Госпожо, бихте ли се представили? Маргарита Анастасова. Откъде сте? От град Лясковец. Имахте проблеми с дъщеря си. Ето е тука. Вече нямаме. Да, по-добри са нещата. Бихте ли казали какъв беше проблема? Дъщеря ми е студентка и след завръщането си от зимната ваканция да. Получи проблеми в десния крак, които се изразяваха в това, че не може да се движи ходилото и не може да стъпва нормално. След 3 или 4 месеца, през което време тя не можа да направи никакво лечение, поради простата причина, че беше в чужбина, се пребра тук в България и отидохме естествено на невролог. На ЕМГ пуснаха изследвания и установиха, че нерва е парализиран, но без да намерят причина. Кръвни изследвания се направиха, които не установиха абсолютно никакъв възпалителен процес или нещо тревожно, след което и беше назначено лечение с кортикостероиди. Така. Предпочетохме да чуем и друго мнение, понеже след проведена физиотерапия с йонофреза и нивалин нямаше абсолютно никакво подобрение. Т.е. не подобрение, а нямаше никаква разлика от това, което беше преди това и след физиотерапията. Крака не се подобряваше. Крака не се подобряваше. И ние дойдохме при вас. След като установихте какви са и проблемите, които между другото бяха абсолютно точни с тия оплаквания, които имаше тя, без да ви се казва абсолютно нищо, дори и за проблеми, които тя не ми е казвала, здравословни по отношение на стомах, на хранене. Вие направихте процедурите и още на първата процедура имаше подобрение, като ходилото и започна да се движи нагоре и надолу. Искам да отбележа, че тя преди да дойде при вас не можеше да тактува с крака си. Значи той по никакъв начин не можеше да се отлепи да. От пода. И получи подобрение. В момента след втората процедура, която правим при вас и след билките, с които третираме крака и участъците, които сте ми казали, има видимо подобрение в детето ми, за което съм ви много благодарна. Днеска е кой ден? Днеска, значи ние бяхме при вас миналата седмица в събота. През нощта държа да отбележа, че не приехте извънредно, за което много съм ви благодарна. Неделя, понеделник, днеска е вторник, трети ден. За три дни? За три дни, видимо, има подобрение и се надявам, че при продължение на процедурите тя напълно ще се възстанови и ще ходи абсолютно нормално. Иначе предстоеше операция? Иначе предстоеше операция, изясняване на проблема, което ме чакаше един много дълъг и тежък път, докато се установи и ми се каже някаква диагноза, докато при вас диагнозата беше поставена още при първата консултация. Добре. Аз благодаря много. Аз също съм ви много благодарна и Господ здраве да ви дава. Какво ще кажеш ти? Благодаря много за оказаната помощ. Добре. Благодаря и аз.